Ало, чуваме ли се? Чуваме ли се, бе? Чувате ли ме, бе? Чакай малко, бе. Стой малко. Да. И за Сашо Гагов от Белинград. Дай му сега, бе! Ей, нафта, ще ти ева путката майна, бе, букук. Аре, човек! Аре, човек! Ай, всичко се пука, Останах в историята. Чата ли ти глед поста? Това ли е Цвети, дето пушеше? Да, бе, това е Цвети, гледай. Да. А? Цвети са. Аре, бе, човек. Какво ти е, бе? Аре, мой да нямам. А какво не имаш, бе? Вече си пътна да пият. Да се размаже. Там си колите, всичките завои. Я си дам една стойка под телевизор. Аре, Петровчо! Давай ти си мера патки и тук, гей! Ама, да го вода ли? Няма запиране, бе! Абе, чували са хубаво, бе? Почти. Чакай сега, че тия направо са напили всички. Тия направо са напили всички. Да, добре, продължаваме. 150 човек. Майко. 18 плюс. Колко е 7 по Искам 7? 18 плюс. 49. Един път съм го сгрешил, втори път. Плюс 150. Супер е баш! Значи и той е най-голям чукач. Тия нещо ма пробват, бе. Пробват? 7 по... Чакай, 8 по 8. 72 пич. 7 по 8, 56. Аре, фак е за отзад. Дай 20 евро бързо. Минимум. Пускай музиката. Как се смеят, бе? Пусти свете, путки! Фейсбейган, кой викаш цигним, бе? Богух! Ще я путката мая, бе. И я така. А малко по-спокойно. По две. Жив и здрав си, братле. Айде, Ще останаме, Тарасе! Еле, Ти преба си. Ти откъде влезнава, човек? Леле, какво става? Леле, Петровчо се изложи! Батали с оркестъра, бе! Браво! Запомня специално! Какво става, бе? Пускай и спирай вратата. Пускай и спирай вратата. Тия направо са напили всички. Чай да видя какво става тук, какво става. От тази стая добри спомени имам. Виж какво става. Алеко Константинов. Така. Ми е добре. С Алеко. Продължаваме с Пенчо. Още един Пенчо. После мисля, че още един Пенчо. Да видиме. Я да видиме. Сега, дали е пак Пенчо? Още един Пенчо. Кучето къде е? Тук е по това и не снимаме. Я да го видя. Доста ви го, че спи, бе. Чакай, бе. Лори. Мишка, лори, бе. Ооо.
Миличко. Ела. Аз не съм пиян. Не, само че си залян. Миличката. Виж колко е сладичка. Виж го, миличко. О, лърже. Миличкото. Ела, лърже. Ела да те видят хората. Ела. Дай ми чунка. Дой. Миличката. Ей, сладичкото кученце. Ще пия малко вода. Много съм се напил, братле. Тия направо са напили всички. Как се чувстваш? Пиян. А Леко го нема. То път са о картата. Нема Леко. Кога си идваш на София? Да го видим. На 2. След днес сме 31, 1, 2. След 2 дена. Вече сме 1. Утре съм на София. Анонимус Чебоерец и за 100 евро донес, братленце. Жив и здрав да си, брат. То жив и здрав си, човек. Май верно съм мат. Давай, видях 10 евро е лад. 100 евро? Как 100 евро, бе? 10 евро е, пич. Какви 100 евро? Майко. Аз да не съм проза, пич. Тия направо са напили всички.